Има едно превозно средство, което се произвежда от 1977 година. Почти 50 години. Помислете за това за момент. През 1977 година светът беше различно място. Междузвездни войни беше покината. Apple Computer току-що беше регистрирана. Диското беше крал. Студената война беше в разгара си. И някъде в Съветския съюз, във фабрика в Толиати, от поточната линия слезе малко квадратно превозно средство. Тогава никой не е знаел, но това превозно средство ще надживее самия Съветски съюз. Ще изкачва планини, ще прекосява пустини, ще оцелее в Антарктида повече от десетилетие, ще се състезава в най-бруталното рали в света. И някакси невъзможно, то все още се строи днес, почти непроменено. Това не е история за съвършенство. Това е история за превозно средство, толкова фундаментално правилно в своята простота, че прогреса не може да го усъвършенства. Превозно средство, проектирано с една цел, което се оказа перфектно за 1000 цели. Превозно средство, което се превърна в легенда не защото беше най-доброто, а защото отказа да умре. Да, това е историята на Лада Нива. Съветският 4x4 автомобил, който времето забрави. Или може би просто се отказа от опитите си. Проблемът. През 1971 година премиерът Алексей Косигин има проблем. Всъщност той има много проблеми. Управлението на Съветския съюз създава проблеми по-бързо, отколкото някой може да ги реши. Но този конкретен проблем продължава да се появява в доклади от цялата страна. Същото оплакване. Отново и отново. Партийните служители в селските райони не могат да си вършат работата. Те не могат да достигнат до фермерите, не могат да инспектират колективните стопанства, не могат да доставят провизии до отдалечени села, пътищата са ужасни. Понякога изобщо няма пътища, само кал, сняг, неравен терен, който се простира на 1000 километри. Наличните коли не работят. Жигули е добре за Москва, добре е за Ленинград. Но ако го закараш в провинцията, става безполезен. Москвич е малко по-добър, но все още се затруднява. Запорожецът е шега по всичко, но не и по асфалтирани пътища. Нито една от тези коли не е проектирана за реалността на селския съветски живот. Единствените превозни средства, които работят, са големите военни камиони. Моделите УАЗ. Тежки, бавни, неудобни, конструирани като танкове, защото по същество са цивилни версии на военни превозни средства. Работят, разбира се, но не са точно това, което искате да карате всеки ден. Косигин взема решение. Той вика конструктори от 2 завода. ВАЗ, Волжкия автомобилен завод в Толиати, и АЗЛК, Московския автомобилен завод. Задачата е проста – да се създаде цивилизовано превозно средство с 4 задвижващи колела. Нещо, което може да се справя с ужасни пътища, но не е като шофиране на трактор. Нещо за хората, които поддържат Съветския съюз, но живеят далеч от градовете. Започва състезание. Дизайнът. Във ВАЗ се сформира екип под ръководството на главния дизайнер Владимир Соловьов. Заводът вече има партньорство с Фиат. Техните модели Джабоглот Жигули са базирани на дизайните на Фиат. Те знаят как да произвеждат леки автомобили. Сега трябва да измислят как да накарат лек автомобил да стигне навсякъде. Първият прототип се появява през 1971 година, е 2121. Екипът го нарича Крокодил, заради външния му вид. Без покрив, без врати, само основна рамка с колела и двигател. Чисто функционален, създаден за да тества концепцията, нищо повече. Тестерите всъщност монтират фалшиви значки върху прототипите. На значките пише Формика, което означава Ант, несъществуваща компания. Когато хората питат какво тестват, екипът разказва подробни истории за чуждестранни превозни средства. Проектът е секретен. Никой извън програмата не знае какво строи ВАЗ. Крокодилът е твърде утилитарен. Всички са съгласни, но концепцията работи. Системата за задвижване на 4-те колела функционира. Превозното средство се справя с неравен терен.
Основната идея е добра. През 1973 година се появява нов прототип. 2 е 2121. Този модел има врати, твърд покрив. Изглежда като истинско превозно средство, което може би ще искате да шофирате. Самите дизайнери го описват. Renault 5, поставено върху шаси на Land Rover. Вземете комфорта и практичността на малък европейски хеджбек. Комбинирайте го с сериозни офроуд възможности. Това е визията. Карусерията е изцяло нова. Вас я проектира от нулата. Но отдолу компонентите са от съществуващи модели Lada. Двигателят е от ВАЗ 2103 и по-късния 2106. Механиката е доказана. Надеждна. Лесна за ремонт. Това е важно в Съветския съюз, където сервизните центрове са рядкост и частите трябва да са налични. Системата за задвижване на 4-те колела е иновацията. Постоянно задвижване на 4-те колела. Не е частично, когато се включва, когато е необходимо. Винаги включено. Винаги готово. Разпределителна кутия с висока и ниска предавка. Заключващ се централен диференциал. Независимо предно окачване с пружини. Заден мост с въртящ се механизъм. Пътен просвет от 220 мм. Близо 9 инча. Тестването е брутално. Екипи отвеждат прототипи в Уралските планини. В Сибир. В пустините на Казахстан. В планините Памир. Температури от минус 50 и 4 градуса по Целзий до плюс 40 градуса. Те трябва да знаят, че това превозно средство ще работи навсякъде, където съществува Съветският съюз. В изпитанията през 1973 и 1974 година резултатите са впечатляващи. Прототипът изкачва склонове с наклон от 58%. Фордовете пълнят с вода с дълбочина 60 см. Преминават кал и сняг с дълбочина над 1 метър. Тесните гуми създават силен натиск върху земята, предотвратявайки засядането на автомобила. Късото междуосие и високият просвет се справят с препятствия, които биха спрели конвенционалните автомобили. Владимир Соловйов умира през 1975 година. Инженерът Пьотър Прусов поема поста главен конструктор. Прусов ще стане публичното лице на проекта. Човекът, на когото се приписва създаването на автомобила. Той ще работи във ВАЗ до края на живота си, наблюдавайки как творението му оцелява и се развива в продължение на повече от 40 години. През 1976 година финалният прототип получава одобрение. Сглобява се пилотна партида. 50 ръчно сглобени превозни средства, всички боядисани в златна охра. Тествани са още веднъж, за да се потвърди, че всичко работи. Подготвени са производствените инструменти. Монтажната линия е готова. На 5 април 1977 година започва серийното производство. Първият масово произвеждан офроуд автомобил с едно шаси. Това, което слиза от конвейера, е революционно. Не защото изглежда революционно. Нива е квадратна, практична, семпла. Но под този семпъл екстериор се крие нещо, което никога преди не е било произвеждано масово. Еднокорпусен автомобил с висока проходимост. Всеки сериозен офроуд автомобил използва отделна рама. Land Rover, Jeep, Toyota Land Cruiser. Всички те. Тежка стоманена рама с карусерия, монтирана отгоре. Здрава, издръжлива, тежка. Традиционният начин за изграждане на превозно средство, предназначено за наказания. Нива няма отделна рама. Карусерията и рамата са интегрирани. Монококова конструкция, като на лек автомобил. Това я прави по-лека. Малко над 1 тон. Много по-лека от конкурентите, базирани на рама. Лекото тегло означава по-добра икономия на гориво. По-добро управление. По-малко натоварване на компонентите. Това не би трябвало да работи. Еднокорпусен автомобил не би трябвало да издържи на сериозно офроуд каране. Всички знаят това, само че Нива доказва, че всички грешат.
Спецификациите разказват историята. 1.6 литров редови 4-цилиндров двигател. Захранван от карбуратор. Произвеждащ 75 конски сили и 126 нютон-метра въртящ момент. Не е мощен, но е адекватен. Първоначално 4-степенна ръчна скоростна кутия. По-късно модернизирана до 5-степенна. Системата за задвижване на 4-те колела има 3 диференциала. Преден, заден, централен. Постоянно включване. 3 лоста в кабината. Един за главната скоростна кутия. Един за заключване на централния диференциал в съотношение 50/50 между предна и задна предавка. Един за разпределителната кутия за избор на висок или нисък диапазон. Няма електронни помощни средства. Няма контрол на сцеплението. Само механична простота, която работи. Интериорът е семпъл. Вдъхновен от Fiat 127, твърди пластмаси. Опростени уреди. Седалки тип пейка. Но има звукоизолация и топлоизолация. Отопление, което наистина работи. Място за 4 възрастни, въпреки че задната седалка е тясна. Заден капак, който се отваря към малък товарен отсек. Всичко изключва едната основа от всичко, от което се нуждаете. Нищо, което да не ви липсва. ВАЗ 2120 и едно нива е с по-висока цена от другите съветски автомобили. Това я прави по-малко популярна в страната в началото. Съветските граждани искат нива, но мнозина не могат да си я позволят. Времето за чакане се удължава с години, освен ако нямате връзки, но клиентите за износ го харесват. Завладяване на Европа. 1978 година. Парижкият автомобилен салон. Лада Нива прави своя международен дебют. Западните журналисти и експерти от индустрията подхождат с скептицизъм. Съветски офроуд автомобил, произведен от същата компания, която произвежда имитации на Fiat, това би трябвало да е интересно. След това го карат. Нива не е бърза. Максимална скорост от 130 км в час. Ускорението от 0 до 100 отнема цяла вечност. По асфалтирани пътища возенето е грубо. Воланът е тежък. Нивото на шум е високо. По западните стандарти за комфорт Нива е примитивна. Извън пътя Нива се трансформира. Независимото предно окачване работи отлично. Късото междуосие и високият пътен просвет се справят с препятствията с лекота. Постоянното задвижване на 4-те колела осигурява постоянно сцепление. Ниската предавка пълзи по терена, спирайки другите превозни средства. А лекото тегло означава, че често можете да го избутате от беда, ако закъса. 2 души могат да го местят. Кон може да го тегли през скал. В рамките на няколко месеца Нива завладява 40% от европейския пазар на автомобили с задвижване на 4-те колела. 40%. Никой не го очаква. Land Rover доминира в този сегмент. Те го правят от десетилетия. Изведнъж съветски автомобил завзема огромни части от пазарния им дял. Нива се превръща в най-продаваният износен продукт на Лада. Към началото на 80-те години на миналия век около 80% от производството отива за чуждестранните пазари. Автомобилът се продава под различни имена в зависимост от страната. Лада Спорт в Исландия, Лада Тайга в Австрия, Лада Косак в Обединеното кралство, Богнор Дива в Уругвай. Но навсякъде се продава. Защо се продава толкова добре? Проста икономика. Нива струва част от цената на Land Rover, част от цената на Toyota за Land Cruiser. Получавате постоянно задвижване на 4-те колела, сериозни офроуд възможности и разумна надежност за много малко пари. Частите са евтини. Механиката е достатъчно проста, че всеки компетентен механик може да работи по нея. Перфектно? Не. Качеството на изработка е непостоянно. Финишът е груб. Нещата тракат. Ръждата се появява бързо, особено в крайбрежни райони или където пътищата са поръсени с сол. Функциите за безопасност са минимални или изобщо не съществуват. Нивото на комфорт е най-много базово.
но работи. И продължава да работи. А когато нещо се счупи, можете да го поправите без специализирани инструменти или без да чакате месеци за части. Екстремните тестове. Ето къде историята на Нива се превръща в легенда. Антарктида. 1990 година. Съветската антарктическа експедиция се нуждае от превозно средство за изследователската станция Белингсхаузен. Транспортиране на персонал, преместване на товари, тегляне на лодки, поддържане на комуникация между станциите. Условията са изключително брутални. Температурите падат до минус 54 градуса по Целзий. Постоянен сняг и лед. Терен, който унищожава оборудването. Изпращат Нива. Стандартна ВАЗ 2121. Леко модифицирана. Допълнително отопление на всмукателната система. Допълнителна изолация. Основна подготовка. Нищо екстремно. Нивата работи повече от 10 години в Антарктида. От 1990 до 2001 година тя изминава повече от 40 000 километра. В едни от най-суровите условия на Земята. Когато най-накрая се завръща, ВАЗ я реконструира и я поставя в своя музей. Първото колесно превозно средство, прекарало повече от десетилетие в Антарктида. 1998 година. Различно предизвикателство. Удължен ВАЗ 2130 и едно Нива е пуснат с парашут върху леда на Северния полюс. Средната температура е минус 30 градуса по Целзий. Превозното средство успешно завършва маршрута си. Първото колесно превозно средство прекарало време на Северния полюс. Също през 1990 година връх Еверест. ВАЗ 2130 и едно се изкачва до базовия лагер на 5200 метра над морска височина. Година по-късно, през 1999 година, друга Нива достига 5725 метра на планина в тибетското плато в Хималаите. Най-високата точка, достигана някога от моторно превозно средство по това време. Това не са специално построени машини. Това са производствени Ниви с малки модификации. Същите автомобили, които можете да си купите от дилър. И те оцеляват при условия, които биха унищожили автомобили, струващи 10 пъти повече. Нива се превръща в предпочитано превозно средство за професионалисти, работещи в екстремни условия. Полиция, спешна помощ, пожарна, арктически експедиции, работа в отдалечени райони, навсякъде където надежността е по-важна от комфорта. Историята на рали рейда. Януари 1979 година. Първото рали Париж-Дакар. 5 частни отбора се появяват с Лада Нива. Повечето хора се смеят. Тези малки съветски кутии, състезаващи се срещу специално построени рали машини. Това ще бъде катастрофа. 2 отбора завършват. Организаторите забелязват. По-важното е, че Жан-Жак Поч забелязва. Поч е френският вносител на Лада. Той вижда потенциал. Ако частните отбори могат да завършат Дакар с стандартни Нива, какво би могъл да направи един добре подготвен отбор? През 1981 година Пох участва в 2 заводски автомобила. Жан-Клод Бриавуан и Андре Делиер в автомобил 157. Андре Троса и Пиер Ришър в автомобил 158. Нивите са модифицирани. Пластмасови капаци, врати и багажници за намаляване на теглото. Допълнителна защита отпред и отзад. Спомагателни светлини. Подобрено окачване. По-големи резервоари за гориво. Но двигателите остават предимно стандартни. 1.6 литровият 4-цилиндров двигател с мощност 75 конски сили. Бриавуан и Делиер завършват трети в генералното класиране. Трето място на Дакар с Нива, генерираща 75 конски сили. Резултатът шокира всички. През 1982 година участват 4 автомобила Пох. Бриавуан и Делиер в автомобил 160 завършват втори в генералното класиране. Второ място. Лада Нива почти печели Рали Дакар.
През 1983 година отново завършва на второ място. Андре Троса и Ерик Бриавлан, синът на Жан-Клод. Години наред Нива се състезава на Дакар. Никога не печели генералното класиране, но постоянно се класира добре. Финишира, когато по-мощни машини се повредят. Оцелява на суровия терен чрез простота и надежност, а не чрез конски сили и технологии. Приключението в Дакар продължава през 80-те години на миналия век. През 1984 година се появяват версии с по-дълга база, експериментални прототипи с различни двигатели. През 1987 година Джаки Икс се присъединява към екипа на Поч, носейки престиж и експертиза. Последните участия на Нива са през 1988 година. Наследството е утвърдено. През 2022 година екипът Нива Red Legend завръща Нива в Dakar Classic, категорията исторически автомобили. Частни автомобили и ентусиасти все още участват в ралита по целия свят с Нива. Не защото са конкурентоспособни на съвременните машини, защото представляват нещо чисто. Духът на приключението с минимални ресурси, стигане до финалната линия чрез решителност и простота. Живот след Съветския съюз. Декември 1991 година. Съветският съюз се разпадна. За много съветски предприятия това е краят. Централно планираната икономика се срива. Държавните поръчки изчезват. Пазарната икономика идва без подготовка или милост. Нива оцелява. Производството продължава. Търсенето остава силно както на вътрешния, така и на международния пазар. Автомобилът се адаптира бавно към променящите се изисквания. През 90-те години на миналия век подобренията пристигат постепенно. Впръскването на гориво замества карбураторите. Петстепенна скорост на кутия става стандартна. Качеството на интериора се подобрява леко. Функции като отопляеми седалки, електрически стъкла и CD-плеери се появяват в по-високите нива на оборудване. Все още няма въздушни възглавници. Все още няма модерни функции за безопасност. Но напредъкът е бавен. Името се променя. General Motors формира съвместно предприятие с АвтоВАЗ. GM получава правата за именуване на Нива за своя проект Chevrolet Нива. Оригиналната Нива става Лада 4x4 през 2006 година. Обозначението ВАЗ 2120 и едно остава в техническата документация. През 2002 година руската програма за оценка на безопасността ARCAP тества Лада 4x4. Резултатът е 0 звезди от 4 възможни. 0. Рецензентът отбелязва много здравата карусерия, като единствен положителен аспект на безопасността. По време на теста манекенът на пътника е ударен от жабката достатъчно силно, за да рискува травматично мозъчно нараняване. Рецензентите отбелязват, че не са очаквали висока оценка. Дизайнът е на повече от 25 години. Би било наивно да се вярва, че отговаря на съвременните изисквания за пасивна безопасност, но хората продължават да го купуват. Не заради безопасността, заради възможностите, заради простотата, заради характера, който никое съвременно превозно средство не може да възпроизведе. През 2014 година се появи Лада 4x4 Urban. По-модерен стил, нова решетка, пластмасови брони, нови огледала, алуминиеви джанти, отопляеми седалки, леко обновен интериор. Механичните компоненти остават до голяма степен непроменени. Ако работи, защо да го променяме? През 2015 година Лада 4x4 Бронто е насочена към ентусиастите на офроуд шофирането. По-големи джанти, по-висок пътен просвет, увеличен с още 35 мм. Офроуд гуми, защитни допълнения, духът на оригинала, подсилен през 2016 година. Отново ребрандиране. Новото поколение автомобил, базиран на Chevrolet Нива, става Lada Niva Travel. Оригиналният ВАЗ 2120 и едно става Lada Niva Legend през януари 2021 година. Legend. Подходящо име за автомобил,
наближаващ 45 години непрекъснато производство. До края на 2020 година в световен мащаб са продадени приблизително 650 хиляди Лада Нива. Над 530 хиляди от тях са за износ. Автомобилът достига до всеки континент. Фен-клубове на Лада 4x4 съществуват по целия свят. От Япония до Англия. От Южна Америка до Австралия. Където и да отидете по земята, можете да намерите Нива. Защо издържа? Ето нещо забележително. През 2016 година Land Rover спира производството на Defender, емблематичният британски офроуд автомобил, който определяше категорията в продължение на десетилетия. Изчезна. Производството приключва след 68 години. Лада Нива продължава. Тя се превръща в най-дълго произвеждания лекотоварен автомобил с висока проходимост в оригиналния си вид. Дизайнът от 1977 година все още се произвежда днес, през 2025 година. Как? Защо дизайн от съветската епоха надживява Land Rover? Отговорът е едновременно сложен и прост. Нива успява, защото не се опитва да бъде всичко. Не е удобна по магистралите, не е бърза, не е луксозна, не е особено безопасна по съвременните стандарти, не се извинява за тези неща. Това, което Нива прави, е да отива навсякъде надежно, с минимални разходи. Тази мисия не се е променила от почти 5-10 години. Всеки съвременен SU би се е издигнал в по-висок клас. Добавени са технологии, повишена е сложността, повишени са цените. Опитва се да бъде удобен на пътя, способен на извън пътя, луксозен, безопасен и ефикасен. Нива просто си остава Нива. Проста. Механична. Поправима. Евтина. Способна. Конструкцията Unibody, която изглеждаше като рискована през 1977 година, се превърна в стандарт. Всеки кросовър и съвременен SUV използва Unibody конструкция сега. Нива беше с десетилетия напред. Системата за постоянно задвижване на 4-те колела все още е ефективна. Независимото предно окачване все още работи. Основната конструкция на автомобила е все още стабилна. Инженерите се опитаха да проектират заместител. Многократно. Появиха се концептуални автомобили. Лада 4x4, Vision, през 2018 година. Планове за базиране на нова Нива върху платформите на Рено. След това група Рено се оттегли поради геополитически събития през 2022 година. АвтоВАЗ се опита да продължи проекта, използвайки шасито на Лада Веста. Напредъкът беше бавен. Междувременно Legend продължава да се продава. Русия се нуждае от достъпни, изподъжи и способни автомобили. Промишлеността в развиващите се страни се нуждае от надежден транспорт. Ентусиастите искат обикновен офроуд автомобил, без електронни детегледачки и сензорни екрани. Нива изпълнява всички тези роли. Самото име Нива разказва историята. На руски означава поле, но името произлиза и от акроним. Инициалите на децата на главните конструктори Пьотър Прусов и Владимир Соловйов, техните дъщери и синове. Автомобилът кръстен на бъдещето. Бъдеще, което пристигна и продължи да се движи. Героят говори с всеки, който е притежавал Нива. Той ще ти каже същите неща. Неудобно по асфалтирани пътища. Возенето е грубо. Воланът е тежък. Всичко трака. Разходът на гориво е ужасен. Отоплението работи твърде добре или изобщо не работи. Качеството на изработка е съмнително. Пролуките между панелите варират значително. Ръждата се появява веднага, ако живеете близо до солена вода. Интериорът изглежда сякаш е проектиран през 70-те години на миналия век, защото е такъв. След това ги попитайте дали биха си купили още един. Повечето казват да, без колебание. Нива има характер. Тази прекалено използвана дума всъщност означава нещо тук. Автомобилът има индивидуалност. Странности. Душа, ако една машина може да има такова нещо. Тя не се преструва на изтънчена. Тя е честна за това, което е.
На асфалта Нива е грубовата. Извън пътя Нива е брилянтна. Трансформацията е мигновена. Тежкият волан се превръща в предимство, осигурявайки обратна връзка. Грубото возене поглъща препятствията. Тясната следа преминава през тесни пространства. Лекото тегло означава, че можете да стигнете до места, където по-тежки превозни средства затъват. Простотата е освежаваща в съвременната епоха. 3 лоста. Ръчна скоростна кутия. Всичко механично. Без компютри, които решават кога да подадат мощност. Без система за контрол на стабилността, която да пречи на вашите действия. Без екрани. Само вие, машината и теренът. Когато нещо се счупи, го поправяте. Частите са налични. Ръководствата за ремонт съществуват. Системите са разбираеми. Не ви е необходим лаптоп, за да диагностицирате проблеми. Не ви трябват специализирани инструменти. Основен набор от инструменти и някои познания по механика ще се справят с повечето проблеми. Това е важно в отдалечени райони. Това е важно в страни без обширни дилърски мрежи. Това е важно за хората, които искат да поддържат собствените си превозни средства. Нива е инструмент. Инструментите трябва да могат да се ремонтират. Ранните модели на Нива са станали колекционерски предмети. Модел от 1980 година в перфектно състояние е продаден за $45 000, очевидно най-скъпата Нива, продавана някога. Ентусиастите ги реставрират. Модифицират ги, сглобяват ги за специфични цели. Поддръжката на вторичния пазар от Европа означава, че са налични части и подобрения. И въпреки това, все още можете да си купите нова. Влезте в дилър на Лада в Русия. Купете си чисто нова Niva Legend. Излезте с автомобил фундаментално идентичен с този, който слезе от конвейера през 1977 година. Колко продукта могат да се похвалят с това? В заключение, Пьотър Прусов почина на 19 март 2017 година. 3 седмици преди 40 годишнината от пускането на пазара на Нива. Можете на Нива. Той беше на 75 години. Прусов е работил в завода в Толиати само до няколко седмици преди смъртта си. Цялата му кариера, 46 години, е посветена на завода и автомобилите, които той произвежда. Нива е неговото наследство. Единственият голям цялостен автомобилен дизайн, който е ръководил. Но какво наследство? На погребението му президентът на АвтоВАЗ го нарече велик човек, създателят на първия в света офроуд автомобил с еднокорпусна конструкция. Легендарната ВАЗ 2121 Нива. Все още е популярна в Русия и чужбина. Все още е в производство. Прусов не доживя да види как Нива достига 50 години. Производство. Но знаеше, че това ще се случи. Автомобилът, който той проектира, се оказа твърде фундаментално правилен, за да бъде премахнат. Твърде прост, за да бъде остарял. Твърде способен, за да бъде заменен. Има нещо съвършено в това един съветски инженер да създаде превозно средство, което оцелява след Съветския съюз с десетилетия и не показва признаци на спиране. Системата, която роди Нива, се срина. Нива устоя. Днес, през 2025 година, Niva Legend все още се произвежда в Толиати. В същия завод. Същият основен дизайн. Незначителни подобрения. Подобрени двигатели, отговарящи на емисионните стандарти. По-добри материали за интериора. Но отдолу душата си остава. Структурата на еднокорпусната карусерия от 1977 година. Постоянното задвижване на 4-те колела. Независимото предно окачване, късата база и високият пътен просвет. Механичната простота. Честната способност без претенции. В свят на компютъризирани, дезинфекцирани, рафинирани превозни средства, които ви изолират от шофьорското изживяване, Нива е анахронизъм. Груба, директна, безкомпромисна. Точно това, което твърди, че е и нищо повече. И може би за това прогресът никога не би могъл да го надмине. Прогресът се движеше в различна посока. Към сложност.
технологии, усъвършенстване. Все хубави неща в техния контекст. Но някои проблеми не изискват сложни решения. Някои задачи не изискват най-новите технологии. Понякога това, от което се нуждаете, е проста, надежна, механична способност. Инструмент, който работи навсякъде, работи на всичко и може да бъде поправен с основни умения. Нива реши този проблем през 1977 година. Близо 50 години по-късно решението все още работи. Прогресът така и не намери по-добър отговор, защото отговорът вече беше правилен. Съветският съюз го няма. Студената война е древна история. Светът се е променил напълно. И някъде Нива се изкачва на планина, пресича пустиня. Работи на отдалечена гара, превозва хора, които трябва да отидат на трудно място. Правеше точно това, за което беше проектирана. Отказваше да се откаже. Отказваше да стане остаряла. Просто си беше Нива. Това е наследството. Несъвършенство. Неизтънченост. Просто честен капацитет, който времето не може да намали. И гледайки как някой минава покрай него, от всички ъгли и с всякаква цел, трябва да уважаваш това. Прогресът се опита. Прогресът се провали. Нива остава.